радели, надявам се, че сте добре и си изкарвате приятно време. Сега сме тук в Лиеж, в Белгия и сме в музея Бовери. И това, което ще направим е да сравним как разглеждат картините една моя приятелка, която учи реставрация и се занимава с художествено изкуство и как обикновен човек като мен разглежда картини. И надявам се, че ще бъде интересно за вас и както така и за нас. Намираме се на входа на музея и днес се оказа, че е безплатно, защото поставят нова експозиция и много яко. Точно ли това може да го погледнеш, да се зачудиш, нали самия стил, в който прави. А другото е... Нали от самата гледна точка на това как е запазено цялото нещо и примерно това, което ти забелязваш, чупения нос. Дали има начин това да се реставрира или е по-добре да се остане така, защото все пак е част от историята на самата, на самото произведение. En hier zit ook nog een stilleven van dus Pieter Kruijs. Dus heel realistisch. En nu nog eind 17e eeuw een realistische stilleven. Базира на първи включат таки или ключови шипове, които са използвани. Дължината на зъб. Нали, загуби, които не могат да бъдат. О, ясно. И това, смисъл, дали да е разтъврано, в смисъл да остава така, те ще разтъврат. Жалко, виж, липсват им децата. И децата. Ако е нямало снимки, няма как да се разтъврат. Да. Защото трябва да знаеш какво точно е било, за да можеш да направиш това. Като видиш някаква картина, какво гледаш в нея? Какво търсиш да видиш? Зависи колко детайли, колко внимавал да се не подобни проблемите в самата картина, да видиш се заслужава на сме на бъдещето. Така ли може да решиш, че някаква картина не заслужава да се реставрира или всъщност не е в такова състояние за реставрация? Са не е дали се заслужава или не. Всяка картина се заслужава да се реставрира. Дали не е в толкова лошо състояние, че да изисква на мисъл. Това е по-точното изказване. Това е масло, нали? Може би. Да. Имам много желание да го пипна. Не е супер лъщащо и блестящо и има супер много блясък в него. Не да не прата идея да го пипаш по принцип. Пръстите ти са мазни. Да. Мога да ускоря окисляването на картината и съответно да ти се отбележи пръстото. Ако е една реактивна, може да се отбележи пръста. Вау. Да стане по-тъмно. Въздуха е много сух. Сериозно?
как, защото има напукнатини? Не е пукнатините, а начинът, по който се държи боята, защото пукнатините по принцип не е пречи. Но когато е достатъчно важен за това, цялата боя се те радна. Но всъщност пукнатините са е така вдигнати осъм. Това е начин, което не е... Да, личи си. Да. Не знам на видеото дали се вижда, но това не е добре. Това означава, че въздухът е прекалено сух. Аз бих казала, че има някакви такива релефност, защото е нарисувана все едно, че е релефност. Едно, че 3D е нарисувана. Не, нарисувана е просто. Да. В този момент не е било на мода да се използва на по-стравани. Така, ако снимам, ето сега се вижда, че се виждат тези кръгове. И защото това е пукнатини от шок, някой без да искал нещо е ударил. Тъй като достатъчно стара боята е, се пукла. Но ако снимам ето тук отдалече, картината е идеална, нищо няма. Не аз с моето късогледство нищо не забелязвам. Някой се вижда. Тази как е напукана, тази е по-нова. Тази е по-нова и няма по-нова. Ти горе буквално линиите. Това е... Това не... Има и покритие, но това е точно се отразява отдолу дървото как е било. Как е, нали? Защото това е основата върху която е рисувана картината. А, върху дървото е едно възело. Нали знаеш, като чепче. Да. И по принцип изобщо не трябва да се ползва такива дървета, защото след това получаваш точно този ефект на... Извито, напукано, неравно и стои грозно, в принцип. Това кое? Е, че тук е много красиво нарисувано. Това е рисувано, този портрет е рисувано, за да се покаже, че Наполеон е успял да укрути така войната, да я спре. Че той е човек, който е спасил въжеластиците. Така ли? Да, идеята на Виталия самата стойка, всичко може да искам да так сочи, към документа всъщност, който казва, че войната е спечена, нали? Не съм сигурна път. Или да се покажеш, че не еш, съответно. Продуктово позициониране от 18-ти. Тук е имало реставрация и се вижда. Тук. Пътната е била разкъсана. Теле! Вижда се, защото не е същата текстура. Защото иначе платното се отбелязва много добре. Явно е по-едро плетено. А следващия момент отгоре имаш едно парченце на ленчичка така, която е абсолютно гладка. И как са го събрали, ако е по-скоро? Различни процедури, увлажняване, дърпане, приглаждане и тем подобни. Доста бавен процес е. Но явно не са стели да го докарат до край. И съответно се е наложило да импровизират. Не са го и са го ретуширали са при цялото нещо. Въпросът не е да се скрие до такава степен, че не можеш да го познаеш. Въпросът е да се скрие до такава степен, че да не дразни. За теб, Зара, някакви картини, изкуство ли е, що ме в музея? Примерно това. Приятели, това е всичко от нас. Искам да благодаря на Зара, която е студент по реставрация в Академията в Лиеж.
И беше супер интересно, надявам се и на вас да ви са били интересни тези описания. И когато отидете в музея, да гледате по различен начин на картините, които видите. И много се радвам, че беше част на моя клип. Благодаря ти. И запомнете, животът е вдъхновение и бъдете вдъхновени. Довиждане и до скоро! Бай! Ама бръкна филосовска. Супер професионализъм, нали? Нека ти говорим за стилове и за реставрации, консервации. Много искам да го правя. Може да го направиш, ако е някакъв, за да му реставрираш носа.